Здравейте, ние сме новите водещи на Гимназията говори. Днес сме на едно по-различно място и ще ви представим нашия гост. Представете се. Здравейте, аз съм Давид Регал и аз съм от Испания и тук съм и чаквам ваши въпроси да помогна с вашия подкаст. Първо, как се чувствате? Нормално, много добре. Може ли да ни разкажете как се озовахте в България? Защо избрахте малък град като Разлог? Малък град като Разлог, айде, първото последен въпрос, защото аз не обичам големи градове. Моят град от Испания не е много голям, като испанския стандарт, някъде по 120-130 хиляди, но за мен беше голям град. И аз обичам по-малко места, където можеш да се познава с други хора и повече като всички съседи, и всеки човек се познава. Как съм дошъл тук? Там е жена ми е виновна. Това е въпрос. Какви бяха първите ви впечатления за Разлог и като цяло за българската култура? Аз се чувствам тук у дома. По принцип, ние не сме толкова далече като култура. Много хора мислят, че италианците или португалци, гърците са по-близко от испанците като култура, но най-накрая аз съм късмет. Аз съм пътувал много по цял свят и българите и испанците сме много, много близко, като социализираме. Много сме близо. После има абсолютно различни неща в културата, но като народно ние сме толкова далече. А от колко време живеете тук в Разлог? 12 години живея тук в Разлог. Бил ли сте в други градове в България и харесват ли ви? Аз мисля, че аз бях горе-долу навсякъде. Тогава много обичам да гледам нови неща, много обичам да отидам, да гледам. Но защото по една държава има много различни култури. Всяка регион е различна, гастрономия е различна, хора е различна по принцип. Значи имаме такива клише, като хората в Северна Европа е много по-студена, колкото хората в Южна Европа, който най-накрая ти трябва да отидеш на място, да гледаш дали този топик, това е вярно или не. На мен е България приятна изненада. Много хубави неща и много хубави хора. А как ви приеха местните хора? Аз съм у дома тук. Сега преди малко, че съм тук у дома, тук в Разлог има много приятели. Аз не познавам всичките тук в Разлог, на всичките ме познавам на мене, сигурен съм. Защото съм активен, като човек справя много неща по културно ниво също и сега вие знаете, че имаме едно ново съведение, където сме сега, че не мога да кажа име, но тук сме и да. Имате ли любими места или храни в този регион? Аз съм, как се вика, тук добро прасе, всичко харесвам, не знам. Много неща ме харесва. Където мога да се... Шкембе ме харесва, шкембе чорба харесва ме. Всичко, абсолютно това. Само Бог малко по-трудно за мен, защото не съм много фен, но вече ям също. А какво е било вашето действо? Какви са били мечтите на малкия Давид? Аз съм човек, който мисля, че утре винаги е далече, никога се дойде. Винаги е днес. Значи аз живея днес, утре не знам. Никога не. Имам... Добре, като малък да, разбира се, че имам мечти като всяко дете, но когато живота те кара на място, където ти си, после гледаш малко назад и гледаш дали нещо, което ти имаш тази мечки като малък, направили си нещо. И аз са направили много неща. Много неща са направили. През какво е трябвало да преминете, за да стигнете до тук и беше ли труден пътя? Не,
Не, аз не съм човек, който се стресира лесно, защото аз съм изглеждам темпераментален, изглеждам такива, съм много като нервен, но вътре съм супер спокоен. Аз не се стресирам. Значи, просто пак съм им няколко години и вече знам как мога да се занимавам с този неща. Значи, не. Когато съм дошъл тук в България, вече първия проблем било, разбира се, език. Но пак те викам, не се стресирам, когато учих нито соло, започна да говоря и това е. Обичате ли планината? Случва ли се някой път? Много обичам планината и за това живея тук. Значи аз в Испания съм на море. Аз съм точно на море и време на време пак ме липсва морето. За това аз много обичам Черно море, много обичам да си част от България, защото и всеки лято отиваме там на Царево. А кое ще изберете, морето или планината? На 50. На 50. Сега нещо свързано с страната. Ако направим кулинарен дуел между шкембе, чорба и гаспачо, кое ще изберете? Ако е лято, да се пие гаспачо, защото е студена супа. Ако е зима, като сега, е шкембе, разбира се. Опитвам да съм малко дипломатичен с този отговор. Знаем, че български език е много труден за чужденците. Коя ти беше най-трудната дума за произнасяне? Штъркал. Не знам защо. Това са първата дума и една седмица да мога да кажем добре. Коста Рика много се смее, защото в Испания нямаме ж, нямаме ще, този нямаме такова нещо и на мене било малко няма и било много малко трудно и сега много забавно. Ам, Разве на английски, на испански ще? Фигуеня. Няма нищо общо. Като на италиански зигоня. Ако знаете малко италиански, това е зигоня. Шторк. Шторк. Разлог или Барселона? Къде кафето е по-добро? Кафето е по-добро в Испания, колкото тук. Но аз искам да пия кафе тук, не в Барселона. Как започна пътя ви към музиката? Това е в много години сам в музика. Първият път, който съм изкачен на сцената, мисля, че аз бях някъде 12 години. Аз бях барабанист на един панк банд в моя град, в една група малки приятели. И след тази опит бяхме някъде по година нещо с тази група. След това аз разбрах, че обичам повече да съм на фронта, като певец и мисля, че от 14 години аз не знам, аз мисля, че аз бях по някъде по повече от 20 групи. Цял живот. Любимият ви изпълнител кой е? Имам много. И сигурно, че не познавате нито един. Всички са испанци. Това моите такива референции, като са музика, всички са по испанския панк и това аз с тази музика, която аз сега правя. Български изпълнители? Не знам, има такова толкова много, но има такива. Тук ме харесва една група от Северна България, от Братца, казва се Северозападняците, защото те миксират такива народна музика с рок. Са много хубави. После, не знам, но обратен ефект, нашите хора, има много. Имам много приятели от София, като се казват, са три момичета, които певица, тя е бразилка също. Преди 2 седмици някъде те били тук, в съведението. И People of Maha се казва. Това прави такива инди панк рок, пак там ме харесва. Аз съм много отворен като музика, но ако трябва да избирам панк. Ако можехте да опишете музиката само с една дума, коя ще да бъде тя? Може и на испански да е. Една дума за да дефинирам музика. Не знам. Език. Международен език. След 2 думи, извиня. Чувствате ли се удовлетворен от това, което правите? Аз да. Аз се чувствам винаги нормално. Да, без стрес. Как открихте всъщност, че музиката е вашето нещо?
Не знам, това пак е вътре. Това като мене начало било като нещо като хоби. После аз свиях малко това по професионално ниво. Две-три банди в Испания. После аз свиях по некъде по 12 години организирах в Испания под три най-огромни фестивали в музика, които се организират в Испания. Аз бях един от този организатори, който всеки международна банда, който вие мислите, той е бил в наши фестивали, само AC/DC Metallica не, защото парите, но другите Motorhead, Megadeth, Iron Maiden, всички те съм скарал в... Нашия екип има певица, ще поканите ли да някоя вечер да дойде да ви помага? Това е оборено място. Всеки човек, който иска да дойде тук, това се казва арт кафе, не е само за музика, са много други неща. Който иска и която иска, тук е сцената, тук е мястото и ние се помогнем в колко може. Аз... Заповядайте. Ами, да. Ако заведението беше човек, можеш ли да го опишеш? Аз. Тоа заведението сам аз. Главата ми е, колкото вие гледате тоа заведението, несиметрично и нешто което аз сум човек којто скачам едно мислење на друго на секунда и по този начин бар изглежда малко като мене, да. Малко не, много. Това е много хубаво. Признайте си, красиви ли са българките? Имам проблем с това, да. Много са красиви. А какво е чувството да сте пред публика? Имате ли някакви необичайни, забавени или пък неловки случаи, в които сте попадали? С публика. Значи проблем с публика сам аз, защото аз провокирам публика всеки път, който съм на сцената. Аз съм човек, който провокирам публика. И има много забавни истории, да. А можете ли да разкажете някакво? Мисля, че не. Когато направим концерт, ще се видите вие. Добре, Какво аз мога да направя на сцената. с удоволствие ще дойдем. Имате ли мечтаната колаборация с някой известен музикант? Имам, да. Имам. Но може, че тая година, но до година, да го направя най-накрая, защото ние сме покалили на един фестивал в Памплона и може, че там мога да свиря под един от моите такива... Как се вика, идол. Сега кажи честно, кои са по-шумни в петък вечер? Испанците или разложките компании? Аз само имам приятели, не ме притеснявам къде са. Значи, хора е просто хора, няма значение къде дойде. А какво е посланието, което искате да отправите на хората чрез музика? Аз по принцип не мисля за хора, когато аз правя музика. Аз мисля това са моите истории. Това са... И после има такива човек, който му казва, що си песен искаш да кажеш това и друга песен искаш да кажеш другото. И викам, аз искам песен да кажа точно какво казва песента. Нищо друго, но ако ти разбираш така, пак е хубаво. Това е музика е като арт. Всеки човек може да помисли по различен начин какво означава тази песен, какво означава тази картина. Музиката е пак толкова борена. Испанец в разлог, това звучи като начало на комедия. Кое е било най-забавното нещо, което се случвало тук? Има много такива забавни ситуации, специално с комуникацията. И с една жена Чилава имаме това беше било много начало. Сега аз когато се говорим за това нещо, значи аз имам проблеми в начало как се чете звука и за мен е У като Y, начало вила като И, друго като У и на испански е У и имаме неколко думи, които били много било забавно, да, начало. И още е забавно за хора, когато се говори, защото има този акцент. И на български, на разложки още по-забавно е. На мен е също. А какво бихте посъветили младите хора? Защото в днешно време има доста хора, които имат таланта да пеят, да свирят на инструменти, но ги е страх да го изразят
Какво бихте ги посъветвали? По принцип е нешто като човек когато отиде да учи един език. Ако ти не практикуваш, нема да учиш. Значи ти, ако те харесва нешто, треба да го направиш. По принцип и нема да се притесняваш како мислени другите. Што ти прави със себе си. Как се чувстваш ти, това е важно. Значи как се чувстват другите, това треба да бъде на второ място. Ако е нешто което ти реално искаш да направиш и не е нищо лошо, не пречи с никой друг, разбира се. А има ли сте някакъв момент, който може би е довел до някаква степен да се откажете от това? В живота ми имам за много трудни моменти. Много трудни моменти имаше, но в принцип пак те викам, че това е пак са уроци. И от всичко се учи. Най-накрая, когато ти... Аз съм горела 50 години и аз съм сега, защото всички този истории, всички този моменти, хубави и не толкова хубави, но най-накрая ти трябва да вземеш, аз съм позитивен човек и винаги трябва да вземеш от този трудни моменти най-позитивно мнение, най-позитивно по всичко. Да опитваш да не става толкова трудно и да опитваш да разбираш, че ти трябва да живееш. Има проблеми или няма, ти си тук. А бил ли си някога готов да се откажете? Моля? Бил ли си готов да се откажете от това, което правите? Никога си готов за този неща. Ти трябваш, това се дойде, ти трябва да реагираш на момент, какво да направиш. И се учиш да импровизираш, и учиш да бъдеш по-спокоен. И... Значи моменти са така. Вие наистина сте човек, който живее сега за момента и това е много хубаво нещо. Аз каза преди малко, утре никога се дойде. Винаги е днеска. Ти мислиш за утре, но когато ти се станеш, пак е днес. Добре, имате две прекрасни деца, те също ли са така увлечени по музиката? Имам 4. Значи, Имам 4, има едно момче с той е 20 години, едно момиче, че е горе до 18 и Александър и Константин, 11 и 10. Да, Константин той свири китара и Александър малко свири барабани. Да, те са пак с музиката, Константин пее много добре, защото се пробваме. А те ли са поискали или вие сте ги потикнали към Не, това? не, аз винаги казвам, че аз само съм баща, моите деца не съм създаник. Какво те искат да направят, аз винаги съм там да помогнам, ако мога. Но всеки човек трябва да учи в него лични грешки. А тук са подготвили няколко късметчета и ако може да си изтеглите едно и да го прочетете на испански са. Испански ли са? Да. Айде. Първата. Tres poco, tres mucho arruinan a una persona. Sabe poco, habla mucho. Vale poco, tiene poco y gasta mucho. Piensa que vale mucho. Добре, това в най-вариантно иска да каже, че винаги има различни гледни точки. Да. Който много говори и малко струва, е като маестор, който не знае какво да учи. И който има малко и как се вика гаста на български, забравих. Да, плаща много, пак не знае как се живее. Ето ли и другия? El éxito llega a quienes creen en sí mismos y están preparados para ganar. Това е вярно, но никой е готов да спечели. Това е работа, много дълга работа и е много важно да знаеш как победиш. Пак е важно да знаеш как паднеш. Но време на време е много по-важно да знаеш как се победи, защото много има хора, които стават това огромно, голямо и високо его, сервочувство се вика на български, нали? Който е хубаво да го имаш, но на нормално ниво. Да си обичаш себе си. А какво бихте казали
на младата аудитория, която ни гледа? Какво бихте ни казали като поука от вашия живот? Искам да казвам много неща, защото аз работих по друг начин с млади хора. Аз работя по международна организация, тук в Разлог и в Испания. И по много години работя с млади хора и първото, всичко, което искам да казвам, че всеки човек трябва да бъде себе си. Това е най-важно. Второто е, че лична комуникация, човешка комуникация е много хубава. Има един цял свят тук вънка са вас, не вътре от 4 инца от един телефон. А вие какъв ученик бяхте всъщност? Аз съм добър ученик. Аз бях добър. Аз ти вика, аз съм учил, аз имам 3 мастери в инженери. Аз съм инженер 3 пъти. Затова аз бях добър ученик. А от малък ли обичате да пътувате или това се вроди по-късно? Аз винаги обичам да пътувам. Аз като малък пътувам много като млад. Не като малък, като млад пътувам много като музикант и после пътувах много по моята работа. И като казах преди малко, аз бях във всеки континент, в много държави и много различни култури, които пак ме помогнат. Та ще ме помогнала да разбирам по-добре този свят и да съм кой съм аз по-толерантен, по-отборен. Не знам. Много е важно да се пътува, много е важно да се чете. Двете. А вие казахте, че любовта ви е довела тук в Разлог. Какво бихте съветвали? Ами, и пак е това нещо. Любов не е нещо, което може да се прави, не знаеш. Това няма как да говоря този въпрос честно, сигурно, че греша. Значи, днеска се обичаме повече, утре се обичаме по-малко, всеки ден е различно. Но да, аз съм тук за моето семейство и за винаги. Да благодарим и да кажем muchas gracias. Muchas gracias a vosotras. Много благодаря на вас, на всички, на целия екип, който е тук. И тук имате място, когато искате да се прави друг подкаст и с други хора. Заповядайте. Виктория да дойде да пее, ако иска. Когато тя иска. Имаш ли кой да се свири гитара или нещо? Не. Аз те намеря, човек. Не се бедекнявай. Може ли да ни покажете всъщност ли са прибрани инструментите, на които, защото ние гледаме клипчета и се наслаждаваме на петък вечер в заведението. Дали имате барабани, китари, група? Да, по принцип ние сме такива една банда тук в Панко Разлог. Казва се така, Кальо Марадьо, който на жаргон, испанска жаргон, означава грозен човек. Това. И да, това е много забавно, защото са трима човека тук в Разлог и аз испанец и те се пеят всички на испански. И било много славно начало. Сега се почнаме пак да се видим. Ние не бяхме от юли месец почиваме малко. Сега пак се почнаме да репетираме. Имаме доста концерти в тази година в Испания, Португалия, Гърция, Германия. Имаме много концерти. И не знам, тук имаме всички инструменти. Имаме всичко. Това ние репетираме долу в читалището. Тая имаме репетиционна сала и направихме всичко е солирано. И аз лично имам, не знам, 2-3 китари, 2-3 бас китари, имам барабани, имам кахон фламенко, който е там, имам акустична китара, този бас пак е моя, тази китара пак е моя, всичко, не знам. Имам много инструменти, това е като някакъв такива, като друга. Аз имаш 2 китари, искаш имаш и 3, искаш имаш и 4, и това е не накрая вкъщи няма място за инструменти. По инициатива, крипто се направихте точно
форма, какъв тип музика или... Има всичко като навсякъде. Значи с по-малък град, да, аз очаквам по-малък отговор от хората да дойде. Това е нормално. Ако ти правиш един концерт панк рокът в моят град, сигурно този площад е пълен площад. Тук по статистика 120 хиляди срещу 14 хиляди невероятно трябва да бъде така. После ти гледаш коментари в социални медии, има хора, които харесават, хора, които не харесва, но как вика в Испания, хубаво да говоря за тебе. Няма значение дали е лошо или хубаво, но да говоря за тебе. Значи, няма лоша реклама. Значи, тук в Разлог, горе-долу, всеки човек познава нашата банда. Знаем, че ние сме само от тази регион, ние само сме тази банда, която сме на международно ниво в момента. И мисля, че направиме добра работа по този начин. Просто ние протестираме, нашата музика е протест. Говорихме много честно за нещата, на испански. Аз имам песни, които аз не мога да свирам в Испания, не мога да пея там. Защото сигурно, че имам глоба или... Знам, това са много тежки думи. Ами проблем не, че ние имахме години, които ти може да казва всичко, но сега е по-трудно. Може да имаш проблем сега. 3000 евро не е малъка глоба, ако некой... Стоичко ви го познава и го познава на лично, защото по едно време Чичо ми той било... Той е шеф на компанията на СОТ, на Nou Camp и на всичките футболисти на Барселона. Аз бях на къщата на Стоичко в Барселона, на Ромарио, на много футболисти в Барселона. И аз гледах много мачове в стария Camp Nou. Значи, да. Сега не съм толкова фен на футбол, защото футбол сега не е също като няколко години. Преди години един човек има контузия и отиде масажист, сега има контузия и отиде маникурист, отиде фризьор. Знаеш ли това, 10 човека за един човек? Не знам. Викай, ще те излъжам ли да изпееш малко от Байландо? Малко. Само толкова. Не. Защо? Байландото не е харесвана песен от испанците, нали? Аз така чух, наскоро бях в Испания и това се говореше, че повечето испанци не харесват Байландото като песен. Значи сега има, кога се ползва един микс, като песни в Испания се казват Байландо, има хиляди. Значи не знам точно каква песен говориш. Не, обаче, тази, която на Рики Мартин, Рики Иглесиас. Ами, по принцип, испанците не обичаме, но и Рики Иглесиас. Но, добре, ами... Това е другия стил. И ние, Костадинка, те да сме в Испания, и тя знае, че ние сме по-рокаджия, колкото регетон и тази музика. Ние сме малко по-хвърли като музика. Какво бихте посъветвали всички подрастващи, които искат да живеят в Испания? Хора като мен, които търсят много бъдеще извън България и са насочени към Испания. Испания не е място. Има други места, които можеш да имаш повече часове. Испания изглежда супер, отвън. Когато ти си там, не е толкова лесно, Не знам. Аз много добре познавам моята държава и който иска да идва там да бъде артист, трудно е. Много е трудно. Виждаме тук интериора и виждаме стената, че тук е писано, може би от ваши клиенти. Да. Може би ние нещо да напишем като спомен. Не може. Трябва да пишете, защото на мен е било много приятно време с вас и на мене. Аз мога да съм горда да вие пишете тук на стената на вече от днеска и също и ваше заведение. И вие сте добре дошли тук винаги. Значи си раздавам маркери и ще пишете така бушка.
Добре, много благодарим, ще се радваме. Да. Защо ти такава реклама правиш на Испания? Не хубаво. Ами добре, ти... Има и друг ефект. Имам и друг ефект, че аз не мога, аз трябва да казвам какво аз... Да, имаш дефект. Мисля, това може се да кажа момиче на мене. Това е извън Комер, извън това, което на принцип да ви кажа, че Испания всъщност храната е прекрасна. Обаче има много изкушения. И ако млади хора, като не са подготвени, сега казвам го, нали, защото вие вече сте достатъчно големи. Адски много наркотици, адски много, нали, не говоря това навсякъде, това е в Германия, в северните държави. Но въпросът е, че когато отидеш в Испания, защото всичко е толкова така привлекателно, хората са мили, много по-лесно младият човек би могъл да се повлече в една такава среда. И когато вече осъзнаете, много е късно. Затова трябва да сте подготвени за това нещо. Там е много приятно, много хубаво, храната е прекрасна, хората са мили, но някакси самата обстановка те поема купони, пиене, наркотици, трябва да знаеш кога да спреш. Трябва да си подготвен. А ние живеем в все още консервативно общество. Да, малко по-такова общество, види, че Банско много близо и там нещата стават. Излизат извън контрол, лошо е, че ние сме много близо до Банско. Не само вече като на млади хора, тук не говоря като на млади хора, с които аз общувам и с които работя. Много е примамливо. Испания е много примамлива страна. Там, като отидете, има страшно много възможности, защото е социална страна и можете спокойно да учите, да се развивате, но трябва да знаете докъде е линията, защото има много изкушения. Това е абсолютно вярно. Това е за това да ви казваме, че по-добре е... И не само за това, и са шансове за хора да просперират. Да просперират. Това пак там трябва да винаги трябва да имаш някой, който те познава. Ти сам не можеш да... Ти можеш да преправиш своята работа, можеш да бъдеш страхотен адвокат, значи, искаш да бъдеш артист. Там е много малко място, което 4 човека контролират всички. И което просперира, защото има... Ами аз говоря за какво се познавам, аз не знам как е тук. Аз тогава в България, ние извинихме в телевизия, бяхме 1000 пъти в телевизия, в радио, което в Испания няма да бъде възможно. Толкова лесно. Специално нашата музика, който много хора слушат, но не искат да дават през такива канали, защото ние говорим, как казва преди. И сме много това социални песни, които говорим частно за живота за хора. Който проблеми има хора. Защото критикуват и политици. Критикуваме политици, с име и фамилия, всичко. Ние даваме това е проблем, кой, как може да се държава. Няма свобода на словото. Има, но въпросът е, че те са много така, много са директни, леко, супер резки, или това, излизат извън това, което е лимит. Аз нямам филтри, когато пишем, значи аз трябвам да играе време на време много с думите, да хората да разбира какво искам да казвам, но да нямам проблем. Твърде директен. Много директен, това е музика, другото ние правим много директна също, но директна музика значи нещо, което пак е нещо. En las calles hay gritos en el aire, dolor, familias sin techo, sin pan ni calor. El paro nos mata, la esperanza se va, entre los de arriba, ni fu ni fa. Fuego en las calles, futuro incierto, juventud perdida,
sueños desiertos. ¿Dónde está la justicia? ¿Dónde está el valor? La cruda realidad, nuestro propio dolor. Las fábricas cierran, los bancos se mueren. Los bancos son dueños de todo lo que ellos quieren. Corrupción en los despachos, mentiras en su voz. Mientras el pueblo lucha por vivir mejor. Fuego en las calles, futuro incierto. Juventud perdida, sueños desiertos. ¿Dónde está la justicia? ¿Dónde está el valor? La cruda realidad, nuestro propio valor.